Говори се, че жените се търсят мъж с много опит, брато, обаче тази се търси не мъж с много опит. Възрастен с пари. Тя иска да ти харчи парите, ако може по-малко да я чукаш, защото тогава ще има възможност да обикаля да се търси друг такъв. И вече като намери примерно 5, 6, 7 такива да си ги редува, си живее спокойно живота. И се правят по един и същи теретип да бядат на мръсни, гадни, чалга животни. И после се обиждат от това, че хората ги отхвърлят и не ги харесват, така ли? Еба ти плиско обидното куче, брат. И предния път ми обясняваш, преди малко се караха ми обясняваш. Аз съм си пълен мъж, не покис, нищо не ми пука, давай всички обиди към мене и сега не ми харесва. Как така не ти харесват, ма? Сме. Много добре. Разбирате ли се? Да, всичко ни е супер. Памет, Васе, що не сте сменили дрехите? Това е специално събитие. Аз си изпрах гащите и си ги изсуших с И шушуара. аз си ги изпрах и сега съм без гащи. Можеше да ги обърнеш наобратно. По един чифт. Те май се дараха в началото багажите, да. Това са първите номинации тази година. Както виждате, няма отбори. Честито. Всеки играе сам за себе си до края. Всеки има 2. Няма отпори, всеки играе сам за себе си до края ли? В смисъл, нас ли лъжат или себе си те? Не мога да разбера. Негативни гласа. Двамата с най-много негативни гласове отиват на елиминационна битка утре. Един от тях отпада от къщата. Не бих казал, че някой би ме номинирал, но ако се случи, ще им бъда жестоко сърдит. Време е за гласуване. Кой ще гласува първи? Значи почваме да се сърдим, ако някой те счита примерно за силен играч, да номинира в етап, в който няма, в смисъл, едва ли има някакви искри за един ден в тая къща, че да имаш някакви... Шегува ли са? Да. Всички се шегуват, братле. И ти се шегуваш с жените, освен ако не вържи, после не се шегуваш. Аз нямам търпение. Защо ти? Се квартирам ти. Биляна. Биляна, Къде тръгваш? защото аз вече 1-2 дни ги подготвям за тия номинации. Виждам, че всички го приемат като нещо много лично. 1-2 дни. Това е 4-ти епизод. Колко дни са минали, бе, брат? Аз смятам, че точно в началото те не са лични и са най-лесни по метода на изключването и съм така развълнувана и просто искам да подам крак за... Добре. Може ли? Дай, подай, задай то. Биляна! Биляна! Биляна, изчакай. Тази смелост е важна и хубаво, че така стана първа. И затова за теб има една специална задача. Моля те, отиди и вземи съндъка за гласуване и го донеси тук. Съндъка за гласуване. пиадели. Като си първа. И сега нашита съм аз. Първоначалната ми идея да подам така тон за номинациите е защото всички ги приемат много навътре. Имаш някакво много сериозно напрежение. Ние играем някаква игра, в която се забавляваме. Айде. Че ти. Така е, като ставаш първа. Тъй като имаш смелостта да си първи, пред теб стои тежък избор. Можеш да върнеш целия багаж на пожертвалите се в първия ден. Но за сметка на това, ти да се мъчиш в изолация няколко дни. Какво е твоето решение? Ясно. Разбрахме. Отивам. Не, стига, бе, глупости. Примери. Брат, тя ако е в изолатора, не могат да я номинират. Или поне аз така си мисля. Мисъл, това е тип имунитет с твист. Но има, actually, като се замисля, няколко дни е по-малко от седмица, но може да са 4. Изолатора беше някаква малка кабинка от преди и от време на време се отваря вратата, но през останалата част от времето, деца вика, има един лавче, такива хора, които, нали, едва ли не са изолирани някъде, примерно нямат много приятели или работа или нещо подобно, имат прекалено много време да мислят и да разсъждават върху това, какво трябва да се случи. Това са хората, от които трябва да се страхуваш. Защото те имат цялото време на земята, ако се поставят ума върху нещо определено, ще измислят как да го направят. Ми вземете яденето. Днес на провалената мисия на Божана стана ясно, че ще останем и без храна. И мен веднага, много скорострелно ми минаха веднага всички тези мисли. И сложих двете неща на кантар и си казах, и аз като ида там, какво толкова в повече може някой да ми причини нехуманно. Няма какво да стане толкова. Нехуманно. Да я знам, например, да я оставят една кофа да пикае вътре да сере в кофта 4 дена, брат.
Помисли си добре, имаш 1 минута. Паметта ти Благодаря, колега. Имаш 1 минута. Моля те, не дей да взимаш прибързани решения. Това решение, както и да го погледнеш, Памец, е добре за мен, защото пък аз така се спасявам от битки, нали? Биляна, това ли е твоето окончателно решение? Окончателното ми решение е, че ще имате топли дрехи тази вечер, нови, чисти и различни. Много ти благодарим, щом така си е решил. Браво! Щом така си е решил. Браво! Печели 2 човека, които няма да я доминират за бъдеще, освен че си изгради имунитет. Номинираш ли ме някога да страдаш с 100 години? Въй, смятай. Според мен, Даже им го каза. Няма такова да се надяваш, че това ще се случи. Направо си им го казваш, разбираш. на Биляни ще се опита да помисли стратегически, за да избегне номинациите, но дали се чуди да не се вкара в по-голям трап? Защото веднъж, ако попаднеш в изолатора, според мен, едва ли е толкова лесен пътя на обратно. Благодарим ти, Биляна, за решението. Разбрали сега. Аз какво има в предвид? Че ако отиде в изолатора, като се върне, ще е загубила дни, в които другите имат възможност да кроят планове, да създадат приятелства. Обаче това, което не вижда е, че в тези дни можеш да създадеш и врагове също така. Докато вече си спечелила поне 2 човека, на които си върнала багажа и други хора, които биха казали, бре, тази са жертва за доброто, при на еди си кой, значи би могла да го направи примерно и за мен. Ще купиш райт и ще го напръскаш. Брат, аз ти казвам, виж някъде да дойде някакъв маняк с костюма в вас за 50 лея да го махне, брат, да ми се стура по-легит опция, брат. Не знам, райт. Какво ще излизаш? Смисъл, нали знаеш, че трябва да се обличеш като йобана нинджа, трябва да си. Фул сет, братле. С кьорската маска, с всичко, брат. Главата навсякъде, всичко такова. Ще охапят 40 пъти лек. И това е важно. За нея няма смисъл да се гласува. Тя така или иначе ще напусне къщата и ще отиде в изолация. Но, Биляна, ти запазваш правото на 2 гласа. Аз се спасих от елиминация. Плюс за мен. Второ, аз съм добрия герой. Трето, аз имам 2 мъже, които ми пазят гърба. Тоест, дори от стратегическа гледна точка, постъпката ми е яка. Биляна, време е. Дори от стратегическа, значи взе единственото извлече само позитивите от това, което е направила и накрая прецени, че постъпката е яка, брат. Не всички ще го видят така. Да кажем, че е 50/50. Да дадеш твоите 2 гласа. Все пак ще даде гласовете си. Маняка написа с ръце на листчето, брат. Айде, жените разбирам. Що го правят? Маняка иска да става кмет на някаква община и им пише на листчетата с ръчица, брат. В смисъл, предполагам, че докато краде пари, после като стане кмет на общината, ще слага по едно сърце отстрани. За добро го направих. Айде. Да започнем с Биляна. Твоите 2 гласа, за кого са и защо? Човекът, който номинирам с 2 ръце и нямам търпение да го номинирам, това е Грозданка. Грозданка. Първо оттам да започнем, аз не мога да ти запомня името.
Значи това е показателно, че ти не си моят човек. Аз, като казах, че не съм ми запомнила името, исках да прозвучи сякаш ти не направи никакъв опит да общуваш с мен и чак толкова страниш от мен, че дори не разбрах името ти. Ето аз се опитвам, със всеки съм се опитала да се приобща по някакъв начин и да му кажа каквото и да било едно изречение. И на въпроса, когато тя каза, че се занимава с плитки, много обича да плете, аз се попитах, а мен ще ме сплетеш ли? И тя се обърна и на шега ми каза, ще си помисля. От някой от вас много добре плете. Колко? Да. Ти? Аз. Утре ще се възползвам, моля те. Ще си помисля. Защо си толкова лоша? Обаче го каза толкова насъскано, толкова неприятно, че аз, когато имам така много силно чувство за хумор, чак ми стана удобно, че го зададох този въпрос. И после, 2 часа по-късно, това се случва в рамките на 1 час и това всъщност беше второ изречение за 1 час, опитвам да инициирам. Трето няма да има, когато ти не водиш гладка комуникация с мен. Тя, която това чувства, че ти не я харесваш, вярно ли е? Това с плитките не започна от мен. Да, аз го казах наистина, но ситуацията, първата, в която аз си спомням, беше още в началото, когато свалихме маските. Така си го спомням аз. Ръкостискахме се с всички, запознах се с всички. В момента, който аз я поглеждам, няколко пъти ни се погледите. И аз тръгвам към нея и тя се обръща с гръб и все с някой друг ще се запознае, но с мен лично не. И аз отидох при нея. Тя ми обърна гръб, така я направих и казах, здравей, приятно ми, аз съм Грозденка, не съм Грозданка. Сори. Простено ти е. И това беше единствена... Уа! Тя им прощава, батенце. Някакво остане. Спектър, здрасти. Някакво остане. Да. Как да не, братле, как да не? Гейко става тук. Не педестал се е сложила, братле. Комуникация, която аз съм имала с това момиче. След това Ти ме знаеш и няма нужда от представяне и затова не си го и казвам. Това, че не те познавам, теб те е подразнило. Аре сега тази другата и тя, братле, разбираш ли? Майко мила направо, къде попаднахме, брат. Разбираш ли? Всеки ме знае, няма нужда, брато, се запознавам. Нито я знам, нито съм е чувал, нито съм е виждал, манек. Луда ли е, каква е? По някакъв начин. Съжалявам, извинявам ти се. Аз не живея в България и повечето от вас не ги познавам. Това, че аз не те познавам и теб те наранява. Ти се правиш, че не ме познаваш, защото не ти е приятно моето присъствие. Аз не те познавам, защото не си ми направила впечатление. Кълна се в моята сестра, защото това момиче аз я виждам за първи път през живота ми. Не, много и докоснах егото, защото не я познавам. Съжалявам много, не знам коя си. Втората случка, която аз реално си я спомням, за цигарите сутринта като стана и като говорихме и тя така се обърна, те тук ми говорят. Знам за острова на кривените, знам, че кради вафли, братле, всичко знам. За извънземни и ме сочиш мен също не ми стана приятно, като правиш тези това жестове. Беше на втори ден, след като ти вече правиш неприятни демонстрации. Слушай сега, може ли да се изкажем, защото ти докато говориш, аз те слушах, не те пред... Значи не знам кое е по-интересното, че ходиш да разправяш за извънземните, че комуникираш, че вярваш в тях, че комуникираш с извънземните, че не знам се какво си, но когато някой те погледне и направи епитет за извънземните, ти задължително си обиден. Ми говори за извънземни. Юрш. Ай, сиктър. Казвах. Както ти казваш, че моята енергия на теб не ти харесва, твоята също не ми харесва. И аз не искам да комуникирам с теб. И от тук нататък аз не искам по абсолютно никаква тема. Нито здравей, нито здрасти, нито добро утро. Аз с теб нямам тема на разговор. Не те усещам. Ти си ми злобна. Съжалявам, че го казвам, но аз усещам в теб злоба. Усещам в теб, че ни гледаш, чакаш, ти си страшната звезда. Тук сме всички равни, момиче, казвам ти. Не си ти, не съм аз, не абсолютно никой. Сещаш ли се? Не знам каква певица си, какви песни си изкарваш, щом да ни извикат и двете, аз си мисля, че сме равнопостойни. Така че... Може да се повториш, имаше лапсус. Исках да стана, да я хвана за гушата и всички ме интересуват да видят какво е истинска циганка. Много изтерясваш, няма нужда. Ти много жестове мъжки прави. Ще изкара на тагила чука, брато, и ще дава. Лак!
Знаеш, ма и аз са нищо не ти казвам. Ти си имаш твоя начин, аз имам моите гласни струни, така че аз съм си в женската енергия, това, че ти си в твоята мъжка, аз нямам никакъв проблем с това, живей си в твоята мъжка и това, че не те познавам, съжалявам, пак ти казвам, извинявам ти се, но не те познавам, това е. Проблем повече не. Ти представяш ли се, ако и вторите почнат да се обясняват толкова дълго време, той ще свърши епизода преди да свършат номинациите, брат. Ще има час-две на номинациите, очаквайте, по-бързо пуснат епизод утре. Тук с много от тях не се познавах, вече се запознахме. Аз не искам да се запознавам с теб. Вау, шеревна. Не мога да му обидиш нещо, да. В смисъл, аз съм този мъж, който съм, защото аз съм изяла всичките обиди на света. Каквото и да ми кажеш, аз съм човека. Енергия. Значи прави се на голям непокис, но всъщност не е така. Разбираш ли? Даже се обиди на факта, който изтъкна Грозданка ли каква е, че са равнопоставени. Щом и двете са ги извикали, което въобще не е така. И никога няма да е така, брат. Сещате ли са в VIP Brother преди, бяха извикали Джорджано и някакви други хора и Джорджано никой не смисъл, всички страняха от него през цялото време и някой му направи такъв коментар и му каза, че ти не си равнопоставен на нас, бля, не знам се какво си, не знам се що си и да. Така ли искаш, бе? Да не е на камерата, няма става за това нещо ли? Ставим над камерата тогава. Ами аз, защото се виждаш по-добре там, човек. Та общо взето, Джорджано го дискриминираха с това, че той не е VIP, че той не е... с две думи, те са голямата работа, а той не е, нали, защото са в VIP Brother. И тогава този, който им говори гласа, нали, Big Brother, VIP Brother се включи и каза, ние преценяме кой е VIP, за да влезе в тая къща. Тук горе-долу съм съгласен, че би трябвало да е такава съпоставката. Навсякъде би трябвало да е такава съпоставката, брат. Мисъл. На мацката не е яка. И със сигурност никой не е длъжен да я знае тая. И тя се прави, че не е плитко обидна и че е непокист или поне така казва, аз съм мъжкарана, изяла съм всичките обиди на земята, но се засегна от това, че тази си казва, че да, не те познавам, не те знам каква си. И е напрягаща и говори, имам комплекси за малоценност. Това си ти. Благодаря. Това е твое мнение. Pick me. Това е твое мнение. Това не говори за мен, аз коя съм. Pick me. Pick me. Какво е това самочувствие, Бъжена? Ти коя си, миличка, извинявай много. Чалга изпълнителка. Втория ми глас отива за Даниела и аз вече си го дадох днеска на маста. Имам подобни причини, но няма нищо общо с енергетиката. Аз казах на Даниела, че с нея не си говорим. Тя е малко затворена, малко не много общителна. Генерално, не само с мен, аз всички ги наблюдавам отстрани. Не от високо, отстрани. Да, в този случай аз просто смисъл бяха минали няколко часа и няма как за няколко часа аз идвам и виждам някакви супер много хора. Аз принцип съм човек, който е интроверт. Смисъл, аз не мога да съм около много хора, в принцип. Ами аз съм човек, който по принцип в някакъв личен план... Гледай, брат, тя прилича на мумия, маняк. Бах ти ужасното същество. Общува с много малко хора. Имам горе-долу 3 човека в живота си и ми трябва доста време да се почувствам с това. То принцип не е ли така по-добре, брате? Като израстваш, имаш голям кръговрат, всички са ти приятели, малко по малко този кръг се стеснява и става толкова с брато, колкото побере и примерно 5 имена вътре. На които реално можеш да разчиташ. Ако не дай се Боже, днес стане нещо, брато, е така изведнъж да знаеш, че има човек, на който може да разчиташ. Това не са всички. Толкова много хора на едно място, окей. Грозденка, ти си? На мен първият ми глас отива при Йоана, понеже те преди малко си говориха, като ги чухме и казаха, че те нямат нищо против ние да сме в тяхната групичка, като изключи мен, нали, за другите го... Кои те? Ами, Божана, Йоана и... Биляна. Ау. Те нямат нищо против. Не те познавам. Съжалявам. Стига, моля ви се, няма нужда от това. Да. Разбрахме го вече. Нея идва. Не, Окей. Нека по-умния да замълчи просто, моля ви се.
понеже те казаха, че нямат нищо против другите момичета, нали, да са част от тях, мен ми направи впечатление, че днес те имаха един разговор с Дарина. Ох, много съм взе с имената, наистина, извинявайте. И тя каза пред Дени, даже и Дени беше там, те могат да потвърдят, че Дени каза, нали, защо не се усмихнеш, не е толкова трудно. И тя каза, ама аз не искам да ви се усмихвам и аз не искам да говоря с вас. И мен това ми направи впечатление, че... Това го има на запис. Такава реплика от мен не е излезнала. Смайл, бъди малко Няма страшно да си по-топъл човек. Няма да те нарани. По принцип. Ама отпусни се. Отпусни се. Ама това е характер. Аз не искам да съм топла. Факт. Тук си права. Тук си права. Когато се опознаем, тук си права. Повярвай ми, че няма по-топъл човек от мен, ама в началото да съм... Разбрахте. Аз не искам да... че съм по-студен човек и не искам да съм топла към вас. Не, че когато преценя аз и реша, че съм ви усетила, тогава мога да бъда топла. Това не означава, че не бих си говорила с вас. Има много голяма разлика, така че думи в устата може да не ми слагаш. Както да е, дори да е така. Разбрахте ли сега? Когато ги опознай, може да си говори с тях. Как ще ги опознай, като не си говори с тях? Някой ще ми обясни ли? Аз по друг начин може би го разбрах. Примерно аз ако не отварях клиповете на кучето, откъде щях да знам, че не искам да отварям негови клипове? Не сме си говорили с нея изобщо, не я харесвам и първият ми глас отива за нея. Тези хора се познаваме все пак от 2 дни. Те очакват, че трябва явно да си споделим целия живот в рамките на 24 часа, да си разкажем всичко и да станем супер близки, което няма как да стане, защото за да допусна някой до себе си, аз трябва да го почувствам специален за мен. Вторият ми глас щеше да отиде за... Ама има опция вече дет да се четят тези неща, ама пишете по някакво изречение там да тестваме бота, бе, батенце. Куче, тази ето я даваха сега седналата. Ще се изакаш ли на гърдите, ме интересува? Ще има ли кафяво щастие? Предната, дед беше, на стола. Да го почувствам... Ей, тази тук. Ще якаш ли на гърдите? Специален за мен. Вторият ми глас щеше да отиде за Билянка. Щеше да отиде за Билянка. Айде. Искам да пляскам кучето с розовото камшиче. Аз искам да гледам. С розовото камшиче. Чакай, добре, тези строгите господарки не се ли обличат целите в черно? Какво е това розово камшиче? В смисъл, какво ще играете? На Барби, на Кен ли ще играете? Само, че Кен ще е надупен със свалени гащи. Да, ще си купиме. Христо, като пуснат билетите на първа редица си купуваме вид билети, братли. Обаче, понеже тя се спаси, нямам нищо против Веско, но моя глас отива към него, защото смятам, че никой от останалите няма да стреля по него и той няма да ми се обиди, а е много силен. Не, няма. Няма, нали? Не. Добре. В момента не съм обиден. Колко интересно. Значи тя спи в стаята на мъжете и от всичките хора се избра някакъв от нейната стая да номинира, брато. Когато е ясно, че отпаднат ли 1, 2, 3, ако щеш човека и всички ще почнат да гърмят срещу хората от срещната стая, защото ще предполагат, че те са в коалиция. И то ще е точно така, ще има коалиции. Точно за това казах в началото, тези водещите нас ли се опитват да излъжат или себе си, че няма коалиция и всеки гласува за всеки. Дали бе? Какво има? Не искам да знам нищо. Предполагам след една седмица ще се... Предавам се. Седнаница за този ден. Помниш и ти. Продължаваме с Алпер. Не искам никой да ми се сърди. За мен са първи елиминации. Ще кажа защо първо номинирам. Значи за него са първи елиминации. Аз мислех, че за всички в къщата са първи елиминации. Номинирам Даниела. Дани, номинирам те, Слънце, ти си много добро момиче. Аз доста време си говорихме, но не толкова колкото останалите. Но просто започнах с изключванията. Да, схващам спокойно. Да, наистина, много се извинявам. Наистина, не ми се сърди.
И Йоанка теб. Извинявай, скъпа. Аз се номинирах за кмет, как може такова нещо? Знам, ти го каза, даже искам да ти благодаря за това, но наистина спрямо всичко като изключих. Това са. Да, наистина. добре. Така прави кмета, братле. Първо гласувайте за мен и после айде сега вашата мама. Пратил си ми сним. Не искам да знам, брато. Въобще не искам просто. Не искам. И на като бие кучето с камшика, той няма да вика бау-бау, а мяу-мяу. Какви глупости. Сега това вярно ли ме интересува? Това вярно ли? Може да вика и така правят котките като се кефят, като ги галиш. Това види от това, че не съм си говорил, аз си говорих с всички. И просто почвам по този принцип и това е моят принцип днес. На тия номинации е просто... Между другото, остейте, значи, според зависи какъв звук искаме да чуем, трябва да се подават банкноти от страни, братле, от джобовете ни, които Ина да може да вижда. И така тя ще контролира шляпането, брато. Примерно така ще обясня историята. Едно време имаше едни приятели, аз бях лапи, много малък бях и исках да скачим на една гондола. Не знам къде имаше гондола тогава. И баща ми се направи на луд, че отида някъде настрани и качи там приятелите с децата. Те не искаха да се качат, защото ги беше страх. И майка ми с мен на гондолата. И баща ми седи долу и плаща на маняка да не спира гондолата и да я засилва постоянно повече и повече и повече, да стоим по-дълго време горе, да нас засилва, братле. Един от приятелите на баща ми излезе бял като платно, братле. Разбираш, маняка направо слиза такъв и трипери, не знае какво става, братле. Тук ще е горе-долу същата работа. Като се покажат така банкнотите от джобчето, от бал-бал ще стане мяу-мяу и накрая ще... Жестоко. Слушам някакви супер дълбоки диалози, изключително много смешно ми беше. Но най-смешно ми беше Краси, който беше до мен. Милички, толкова много ми са доходи до туалетна. И много се смяхме с Ергенът. Първата ми номинация за Дани, защото най-малко съм си говорил с нея, съответно. Това е единственият довод, който успях да измисля до този момент, тъй като не съм влизал в комфорт. От мяу-мяу ще стане ау-ау. Ау-ау. Така ще стане, да. Нали помните от този сериал Game of Thrones, където ония малкият човек прати на, как се казваше, на Джофри, или какъв беше Джофри му прати някакви две проститутки и маняка вика, кой ва изпрати? Чичо ти на изпрати. Така ли? Я вика сега вземи този къмшик, вика по-силно и по едно време вика къмшика вече не е достатъчен и направо и дари някакво джезве. И гледаш как от на Христо джоба се подава къмши, подават се 500 евро, в момента в който Ина направи така да ги грабне и излиза голямото джезве от джоба. И кучето ще гледа точно както у нас гледаше отстрани, дето я шляпкаха. Ей така. Оплашено. Ще можеш да видиш страха в очите му преди да си почнал. Така. Този Ергена номинира тази, с която каза, че не си е говорил. На 16-та минута сме. Почнаха буквално 3 човека само са си дали гласовете. Ергена каза, че не си е говорил с едната, а тя и Грозданка, хората му се натискат, брато, предния целият епизод там и говорят коя щяла да го сваля, за кой бил той. И на кучето само да не каже извади го да пръдна. Това вече е тежко. В случай, че не каже, а реши направо да действа, ето за това и на костюма трябва да е плътен, хубав костюм на господарка. Защото иначе може да стане инфекция. Конфронтации с никого. Втората ми номинация, не знаех, че ще са две, надявах се да е една. Горкото куче. Но втората отиде при Йоана, защото, ние така ли иначе няма как да сме приятели, поради обясними причини. Аз не знаех за това. Не, няма как да сме приятели с теб. По принцип да. В смисъл, от такива близки приятели можем да си общуваме така, ама близки приятели такива няма как да си станем. Ама забранили ли са ти или? Не. От уважение към друг близък човек и така нататък. Може да са ти забранили малко. Не са ми забранили. Една идея само. Повярвай, нищо лошо не е казал, напротив. Така или иначе няма да си стана близък с нея и това ми е довода.
Ако правилата на играта са такива, че да. Ама то защо иначе левтва чата? То по-скоро чата ще го левтни кучето. Явно имате някакви задни помисли за кучето. Куче, знаеш какво стана сега, брато, според мене? Това е заради клиповите, където ги пращаш, човек. Чакай, наскоро не гледахме ли някакъв, дето каза, че трябва да те шибат 12 пъти, за да разбереш дали ти харесва или не. Което значи, че кучето, примерно, ако мине 12 пъти, трябва да мине. 12 пъти трябва да мине през изпитанието на Ина, което се казва строга господарка, за да разбере дали му харесва или не. Трябва да играем заедно. Ще играем заедно. И мисля, че нашето приятелство, сътрудничество или каквото да е, ще бъде... Чакай, какво искаш да кажеш? Че аналната фея си мисли за задници? Не съм сигурен. Да. Първия ми глас отива към Йоана, тъй като това е човека, с който най-малко съм комуникирала. Не знам дали има нещо, което ние не сме изговорили отвън. Не знам дали ти имаш нещо да ми кажеш. Просто го чувствам, че някак си е взаимно на този етап. Ако не е така, ще ми кажеш. Това е единственото ми нещо, което мога да кажа, тъй като аз друго не съм си разменяла с теб. Честно казано. Да, между нас комуникация няма да има. Това е разбираемо поради обясними причини, които смятам, че и ти знаеш. Да, в смисъл не съм се объркала. Да, наясно с някакви ситуации, така че... Да. Не, аз лично не желая да ги разберем. Не искам да... Не е нещо мястото... отвън, да, от не е мястото, което смятам, е че... в миналото и няма смисъл да се коментира. Денислава е много различен тип човек от мен. Тя си е такава по-спортна. На единия синхрон носеше едно облекло с други цайс. На втория синхрон сменила облеклото. В смисъл, как вървят тук нещата, брато? Минаха 5 минути, може да отидеш да се преобличеш, ако искаш да продължим. До края на епизода може да я видим 5-6 различни облекла, брат. По-емоционална, точно си показва емоциите и може би тя си се насочи към хората, които са такива. Съжалявам, обаче не очаквах втора. По принцип се бях подготвила за Биляна. Тя отива в изолатора, трябваше да си метна някъде патрона и го метнах към Веско. Съжалявам, брат, ма не си в нашата сна. Стига, пак ли Веско, бе, бат? Той, какво да Да, двете жени, които спят в тяхната стая, го номинират него и му казват: "Втори, ама трябваше да си метна някъде патрона, знам, че никой няма да гласува за теб, надявам се да не ми се сърдиш, нали всичко с топло чувства, хихихахо, ти си много готин, също така си много силен." Право. Пак ли Весето? Мога да ги взема още няколко, не се притесни. Кой да номинирам? Още няколко. Няма проблем. Веско, вече имаш 2 гласа от Немай къде. От Немай къде? Да, и сега ти кажи своите. Първият ми глас е за... То се видя една от най-чистите души за момента. Изцяло Friendly Fire. Единствен човек, на който мога да гласувам, да не ми се разсърди и да няма една секунда задна мисъл, това си ти. Нали, спирам до тука. Лина искаш. Лина, да. Един наистина патрон без кръв. 100 патрона ще ти вкарам, ако в крачката на бара. Въпросът е сега това за кой е? За кой? За мен ли е? За кучето ли е? Аз вече не съм сигурен. Затворена. Това е за момента. Йоана, ти си? Гласувам за Грозденка. Да, аз по принцип този маняк спрях да го гледам преди само заради това нещо. По цял ден само това се чуваше всеки ден, брат. Маняк. Обаче служи само лъта, братле, разбираш? Само с лъта и напиши 4 реда с лъта, братле. Това излизаше при ландмарка и това излизаше нон-стоп. Постоянно, брат. Ма смисъл постоянно завинаги, брато. В смисъл, първо отварям го 30 минути, брато. 30 минути чувам. Аз полудях, брате. И това някакъв смисъл такива на различни случаи има, където съм влизал преди да го гледам и не съм влизал повече. Даже мисля, че го unfollownах маняка тогава. То ни беше... Аз мисля, че с теб няма да намерим път една към друга. Просто мисля, че имаме крайно различни мирогледи за начина, по който да живеем живота си. И не ми е за парите, за принципите. До момента Дари и Лина с по 1 глас. Грозденка и Веско с по 2. Йоана и Даниела с по 4 гласа. Най-големите дразнители. Продължаваме напред с Божана.
Сега, преди всичко, нали, първи номинации, аз се опитах да проведа с абсолютно всеки един от тук някакъв готин такъв one-on-one разговор и да си, нали, особено с тези, с които имах повече съмнение дали няма да си фитна, за да мога да си взема извод. И първият човек, който искам да номинирам, си ти, мила моя. Според мен откровенно, твоето място в момента не е тук нали, в това предаване, твоето място е все още в... Ти според мен трябва да си на училище и, нали, някакси според мен е редно. Така че нищо лично. Това е абсолютно... Тя трябва да е на училище. Откровеното ми мнение. Да, извиняйте много. Само Димана, ако има нещо да каже. Нищо няма да кажа. Да, аз съм съгласна, няма да кажа. В смисъл, окей съм. Аз не искам да те разплакам, разбираш ли? Не, ясно, просто да... Миличките. То днеска. Това за да става много гадно. Спокойно, бейби. Така порастваш. Така е, нали? Ние сме с тебе, милички. На мен не ми е тъпо от това, мен просто ми идва супер много всичкото това, защото на мен ми е за първи път. Аз не искам по никакъв начин нищо да кажа, мен ми е сета, разбираш ли? Аз оценям това, което ти мислиш. Разбираш ли? Ние не си говорихме. Аз съм съгласна с теб. Въпросът е, че на мен ми е сета в момента, просто ми идва много напрежение. Разбирате, и аз това не се заради това. Тя е права в ситуацията. Наистина. Значи, по принцип, какво е правото в ситуацията за това, че я номинира под предтекст, че тя не трябва да е там, а трябва да е на училище. Какво точно е правото, брата? Това е най-глупавото нещо, което съм чувал в скоро време. Значи, първо тя няма абсолютно никакво право да го преценя това нещо, кое къде трябва да бъде и какво да правиш, кажеш, че я майка. И другото е, че това може да го каже само някой, който въобще не е мислил по въпроса, брат. Все едно току-що, нали знаете как по някой път, като примерно станете, трябва да свършите нещо, трябва да тя правите някакви неща пребързано, такова, чули сте нещо и трябва да тя правите нещо пребързано. Точно е така изглежда това цялото нещо. Някакво такова мега пребързано. Ще я номинирам, защото тя, горката, няма 18 години, примерно. Явно трябва да бъда в момента на училище. Щом така е казала тя. Явно Божана ще е моята майка в къщата. И втори ми глас наистина пак на база на това така арабийската, как си говори с всички хора, не искам пак да изправя такива подобизми. Единствения някакъв кофти момент, някакъв такъв тъп момент, който съм имала, беше още първият момент, когато почваше партито и то почва парти, смисъл не се случва нещо, кой знае какво сериозно излизате за пиеме някакви коктейли, нали? И аз просто си слуша косата, защото изчаках всички да се изкъпят и просто си слуша косата, за да не изляза навън с мокра коса, нали не отнемам някакво повече време. И те пият алармата, трябва да се излиза навън, и аз съм още с мокра коса и към мен е абсурд, няма да изляза с мокра коса. И в роздека в този минут момент няма каза, нещо там изблуча, разбираш. И смисъл и някакво смисъл такова тъпо. И това е втори ми глас, е за тебе, разбираш. Това е, нямам да имам друг, но това е. Очакваме ви в двора. Айде, добре, да кажат! Чакай ме! Всички на двора. Айде. Какво? Ами всички на двора. Не мога сега. Сега една секунда. Защото като излизахме, човек, аз се слушах с шуара, ти излизаш точно с това. Аз това даже не си го спомням. Да, аз си го спомням, не стана много кофти. Аз това излязах с мокра коса навънка, защото се почувствах много тъпо. Памец, пим-пам, ти си. Аз номинирам Йоана, да. Харесвам те, нали, като човек, но просто не знам, нямаме общи теми на разговор, не сме си говорили толкова. Мислех да гласувам за Лина, но като я видях, че се разплака, ми стана тъпо. Ще гласувам за Дани, защото Дани ми е приятелка и няма да ми се разсърди, а според мен виждам много ентусиазирана да е тук на битките. В смисъл не те виждам много ентусиазирана и затова. Лина. Ние виждам ентусиазирана за битките. Sorry. Спокойно. Тежките доводи и още по-тежките, такова как се казва, брато, тук. Story, pick me, you are not in my vibe zone, I don't feel you. What the fuck? Просто пак доводите вече, както всички казаха, наистина просто... За мен тя е супер мъничка и първо, че се притеснявам за физическото й здраве. Второ, че тя се притеснява за нейни лични неща и
мисля, че ще е по-спокойно да не е тук с нас. Наистина да си чувствителен човек и да си в такава игра. It's hard as Айде, ето го, it's hard as И това ми е довода за нея. Другият ми е глас е за Йо. Йо. Защото... Изчакай само, че ще се върнеш от битка. се разстрои. Да, ще се върне от битка 100%. Да. 100% ще се върне от битка. Просто... Стига? Да. Извинявам се предварително. Да, битка е с ми пак. Какво те разстрои? Не е гласа. Да. А какво е? Тига. Еми, тежко е. Това, което Лина се обърна към мене и ми каза, някак си много ме докосна, защото аз се почувствах много близо до нея, нали, по някакъв начин. И това беше ситуация, която ми стана много емоционална така. По принцип, аз съм много студен човек. Такъв... Тя е много студен човек. Куче, ти ще изтоплиш ли устата на тая един път поне? Много дръпнат, много студен и ми е някакво много... В смисъл става ми хубаво, като видя, че някой вижда, че това всъщност не е така. Втори ми глас е за Йоана. Това е, защото ме е страх от номинации. И единственият ми аргумент е, че тя ми каза, може да гласуваш за мен и няма да се сърдя. Наистина нямах за кой. Ако знаех, че Памет ще да гласуваш за мен, щях да гласувам за него, естествено. Аз ти казах за мен да гласуваш. И за мен. И аз ти казах. Не. А ти не мислиш ли, че ще има много гласове срещу Йоана? Така няма ли Не мислех, че ще има много гласове срещу Йоана, честно казано. Мислех, че ще има един глас срещу Йоана. Аз си знаех, аз даже ще го казвам. Продължаваме с Андон. Като тръгнах да пиша, единственият ми довод всъщност е, че не ти знаех името със сигурност. Написах викам Даниела трябва да е. Извинявам се, за което просто не сме прекарали много време. Днеска ми подаде ми хляба, готина, говорихме се, смяхме се днеска. И общо взето това ще кажа, защото много ми се пика и на мен. Искам по-бързо да приключим. Ние тук нямаме драма, нашия пиклив диван. Просто наистина много гадно се получава, как тук се едно сме се наговорили да стреляме срещу тях. Аз не съм вярвал, че те ще имат толкова много вод. Сигурни ли сте, че въобще не сте? Да. Честен кръст, Господ ми е свидетел. Аз такова нещо не мога да повярвам. Илиян. Така, моята първа номинация може би е най-аргументирана от двете. Дадена за Влади. С него ми е най-трудна комуникацията за момента. С другите, ако успях да осъществя някакъв контакт, да разменим някакви общи интереси, неща, да прекараме време, което да ни е приятно. С него може би ми е най-трудно на този етап. За мен комуникацията с него е много трудна, доста по-остра, доста по-нетипично от комуникацията ми с други хора тук. Втората ми номинация е за човек, който аз много харесвам и вероятно в живота отвън бихме могли да си бъдем дори доста близки. Изкупителният агнец, може би, на тези номинации. Дани, изрази много пъти мнение, че не искаш да си тук и така нататък, или че по-скоро се съмняваш в това дали искаш да си тук. Аз не мисля, че бих издържала повече от една седмица. Аре, сега ме интересува. Завист ли е това, че всички нападат онли инфлуенсърката? Аре, сега да видим. Без цигари? Не, да бъда тук. Ако искате, ще ви номинираме, бе, няма проблем. Да, молята. Не, молята. Влади, имаш ли нещо да... Не, с това предаване трупаме, как се казва? Толеранс. Натрупваме толеранс. Защото де първа явно ще почне да ме боли главата, или поне така ми беше обещано. Първата ми номинация е срещу, може би за мен най-тегавия мъж. Според мен е най-подготвения, най-голямата машина. Айде бе, Ина, не си ли хареса някой мъжага от тука? Значи нашите жени работят заедно, ще му купа всичките дрехи. Надявам се да не ми ги праща скъсани. Не. Обаче Веско... Другия ще му купа всичките дрехи, надявам се, че няма ми ги праща скъсани. Буквално до ония ден, или там влизането му беше с някаква гига раздърпано скъсана фанелка, брат. Де даже го коментирахме, че никой няма да даде и 5 лева. Декем, здрасти, батко. Аз за тебе виждам най-голямата машина, брато, и затова те номинирам. Надявам се да ме разбереш и да не ми се сърдиш. Ако се разсърдиш, също ще разбера.
Но си машината, брато, и това е моята номинация за тебе. Тук трябва, може би, да напомним, че не сме в спортно предаване. Колкото е Не е така. Колкото и да няма значение подготовката, винаги има значение. Втората ми номинация е за Илян. Защото аз съм супер позитивен човек. Във всичко, което казвам, независимо дали се шегувам или не. И ако някой се почувства обиден, може да дойде да ми каже във всеки момент. Аз даже днес го изговорих с теб. Не говори с мене. Ти дойде и ми каза, ти си такъв, ти си такъв, ти си такъв. Ами ти защо не каза нещо? Брат? Ти защо не ми каза брат? Почувствах се така. Как се почувства? И аз така, извинявай, изобщо съм имал това предвид. Ама виж, аз нямам някакви много силни чувства от това, което ти си направил или си казал, просто... Той маняка не му ли каза на някой место, че е педас, бе, бате? Гей ли, кому вика? Ама ти вика свикнала, ти вика така. Какъв си, гей ли си, педас ли си, нали? Вчера имаш някакъв диалог в кухнята и си говориха така, брат. Е най-трудна комуникация. Как искаш да се обръщам към тебе? Как искаш да се почувстваш? Няколко пъти ме питаш едно и също, не може да го изясним от първия път или ти трябва повече. Ако искаш да направя презентация... Явно съм бавен, да знам. Явно съм бавен. Обаче аз съм супер позитивен човек. И е много грозно някой да ми каже... Прав е. Той също каза, че е свикнал да му викат така. Ти си тъпия. И ще кажа следното. Ти тъпия, смисъл, аз не го мисля, че си ти тъпия. И ще кажа следното. Всеки решава как да приеме нещата, които му се кажат. Ако някой ми каже на мен ти си джуджето, аз не мога да се обида. Аз съм 1,90 м. Ти си вече Веско с 3 гласа, ти влизаш в клуба с хората с гласове. Честит. Аз здрасти. Тук съм. Понеже не ме завалят за 2 дена, 3. Кой? Йоана. Първи глас за Йоана. Да. Защото тук 2 дена, 3 се опитвам нещо да се заговорим, това, защото ми харесва, ама не ми обръща никакво внимание. Ама, не ми обръща никакво внимание. Тоест, защото само не ти връзва, затова намираш. Говорят се, че жените се търсят мъж с много опит, брато, обаче тая се търси не мъж с много опит. Възрастен с пари. Тя иска да ти харчи парите, ако може по-малко да я чукаш, защото тогава ще има възможност да обикаля да се търси друг такъв. И вече като намери примерно 5, 6, 7 такива да си ги редува, си живее спокойно живота. Брат, много трудно, аз... А това е човек, където се скочи от 3 метра стена, нали? Гроздето е високо, кисело е. Не се вика, не е невъзможно. Това ли е аргумент? Нещо не се усетихме явно. Тя не те усетила. Да. Не, Краси, виж, наистина си ми много приятен за комуникация, изобщо нямам никакъв проблем. Днеска се заговори с мене, така че... Ако на моменти съм изглеждал по-дръбната, защото има отношения, на които държа и като цяло аз не искам да имам много близка комуникация. И знаеш, не мога ми удържиш, ако ги нямаш. Видно, просто не присъствах вчера на разговор, в който ти си обяснявал за твоята професия, но като цяло нямам абсолютно нищо против да си говорим. Днес даже ми беше интересно разказът и за... Да. Значи маняка иска всичко, освен да си говори с нея. Твои стари познати и така, нямам никаква драма. Мога да продължим после. После трябва да вляза да се направя квести в арената. Първо оттам почваме. Краси. Ти знаеш кой е Краси? Краси. В смисъл, той е актьора. В смисъл, той е професионалист в това, което прави. Краси. Втори ми глас. Преключих. Няма какво да разтегам ластици това. Бате, сега кажеш Даниела, затова ми се тръгвам. Значи днеска имах много дълъг такъв разговор, сега много дълъг. Нема доста неща. С Илян си поговорихме, обиколихме покрай басейна. Имаме доста... Чакай се, ако искаш да ми кажеш, че кмета там или този иска да става кмет, си пада по Краси, така ли? Виж как го гледа, брат. Сходни неща. Добър актьор мисля, че бил. ми е много интересен за напред. Според мен нямаше да има друг глас и затова там го нацелих гласа за него втория. Много е готин, много се харесвате, искам да бъдеш повече за него. Не съм единствен, дето даде такъв довод. Просто това е човек, който няма да тръгнат да... Някой да му дава вод, да му дава глас, като Лина, примерно, как казаха преди малко. Като Веско, от приятели 3. Приятели. Някои си имаха и доводи. Виж, има си симпатия от нас тук, от мъжете. Некой номинира ли го? Не. От женската част аз го номинирах. Да ти кажа, че мъжете предимно ме харесват.
Даниела и Йоана вече имат по 8 гласа. Диманка, ти си. Първият ми глас е за Йони. Нищо лично. Просто на мен ми идва малко в повече това колко си изпипана от всякъде и по някакъв начин не може да се изкара истинското ти аз. За мен изпипана е от всякъде, брато. Това не си ти в истинската ти същност. Чакай сега, външния вид има... Не, за мен цялата ти визия, изцяло външно и това, което към мен показваш вътрешно, не е това, което си ти. Тоест това, че имам прекалена лична хигиена, което какво ще рече? Прекалена лична хигиена. Какво значи прекалена лична хигиена? Аз се къпя президент. Имам ли прекалено лична хигиена според вас? Или трябва да се къпя минимум 14 пъти на ден, за да имам? Мен няма ми стигнат боксерките да си ги сменям, ако се къпя 14 пъти на ден, бе, брат. Че се гримирам, че си слагам парфюм, че се мажа с кремове, това е прекалена лична хигиена. Гримират се, мажа с кремове и се слага парфюм. Ски! Да стана ли сега да се напръскам тук да си мириша стаята лек? За една жена, аз смятам, че това е най-нормално. Помните ли у нас какво им викаше в другото реалити? Ще дойда тук за 5 минути, докато спите, да видя ви какво правите и да вас слушам как миришите. Не как дишат, защото те нали са легнали да спят. Как миришат. Щяла да ги слуша, брат. Нормалната лична хигиена. Това е най-нормалното, но не искам аз. Да, пачовете са на Веско. Пачовете са мои. Не, аз не искам. Аз не съм за примерно силикон, аз не съм за хиалурона в устата, аз не съм за слагането на коса, аз не съм за тези неща. И аз имам и коса. Това го знам. Всички имат усти, цици, аз уста, цици и коса нямам. Много се ядосвам. Защото толкова грозно и обидно звучи отстрани някой, който не го познаваш, просто да кажеш ти си много намазана, много направена, това ме кефи. Аз сега ще ти обясня всичко по... Значи, те всички се правят по един и същи тертип да бядат на мръсни, гадни, чалга животни и после се обиждат от това, че хората ги отхвърлят и не ги харесват, така ли? Ебати плиско обидното куче, брат. И предния път ми обясняваш, преди малко се караха ми обясняваш. Аз съм си пълен мъж, не покис, нищо не ми пука, давай всички обиди към мене и сега не ми харесва. Как така не ти харесват, ма? Подробно, тъй като очевидно ти искаш да си мериш високата емоционална интелигентност с 18... Няма лошо да сложат там съвсем маничко, брат. Такова едва пилно да им се... Не знам колко е малко и колко е много, ама едва пилно да не си личи много, братле. Разбираш? Те всички са правят бъж. Айде! Годишно момиче, което по никакъв начин не може да владее емоциите си. Аз мога, Йоана, и сега с теб ще проведем дебат. Най-вече защото ти имаш някакви така... как да го кажа? Ай, кажи си втората номинация и след това почвам аз. 18-годишното момиче. В момента момичето е толкова объркано. За първи път се случва да говори и да изказва някакво изразено мнение. Ти я натискаш, виждайки, че тя не може да се защити. И мен ми е болно за това момиче. Ти виждаш, това, което се опита да ти го каже тя, аз ще ти го обясня след малко много подробно, с правилните думи, така че твоето висша класа да ме разбере. Висша, да, доста. Така, аз съм ниша простолюдие, простосмъртна селянка. Така ли се определяш? Абсолютно така се определям. Аз съм част от народа, не спа с мъже за пари, също така не обичам да ме издържат и това такива работи. работи. Това за пари в този момент ти гарантирам. Сега ще ме съдиш и тези работи. Няма как да се... Разбрали сега? Сега ще ме съдиш и Косачо? Да. Разбрали сега? Тя ще я съди, защото й казаха, че спи с мъже за пари. Айде! Няма какво да стане. Ина, аз ще съдя, защото ще биеш кучето с розовия къмшик и аз няма да съм там да гледам. Айде! Дава такива... С кой съм спала за пари? Мила, ти сама казваш, че предпочиташ мъже с възможности. И това ме изнерви, защото на мен никога не ми се е налагало да бъда с някой заради парите му. Защото... Как така никога не се е налагал да бъде с някой заради парите му, като тя буквално беше написала на единия лист и го дараха на нея и тя каза, че това е тя, че харесва възрастни мъже с пари. Какво значи тогава не си била с него заради парите му? Заради какво е била? Заради това, че е на 50, рядко му става пешока, прошарен с бяла коса и с голямо шкембе. Заради това ли го харесва? Аз такава ситуация нямам. Просто
родителите ми винаги са ми подсигурявали всичко и го казах неведнъж, може би се повтарям. Другото, което ме изнерви е, че тя каза, аз съм от по-нишата класа, а ти си от по-висшата и да, от по-висшата си, то някакси се така го натърти. Аз никога не съм се сравнявала с никого. И ако тя има за себе си някакво светоусещане такова, че някой е по-висш, друг е по-ниш, това не е проблем в мен. Аз казвам, че не спа с мъже за пари. Когато чу да казвам, Йоана, ти спиш с мъже за пари, ти си такава и такава. Моля те, не ми слагай думи в устата. Сама го каза. Чакай, Дари, да спиш с мъже за пари. Йоана, ти къде беше? Заради кого беше там? Този мъж с колко години е по-голям? Ти си била с него, защото той е най-прекрасният и си обичате от дънто на душата си, или защото е мъж, който отговаря на твоите стандарти на живот? Човек, който отговаря на моите стандарти на живот, примерно може да е Памеца ми, бившия ми е затворник, толкова ми класата, аз съм сена. Памеца прави по 50 бола на месец. От мен, аз те уважавам. Само от TikTok! Само от TikTok! Аз съм клошар. Ти със сигурност си повече емоционално интелигентна от мен. Аз със сигурност не мога да владея толкова добре емоциите си, защото не съм свикнала да бъда фалшива. Както това момиче не е свикнало да се изразява, да структурира хубаво изречение. Това, което искаше да каже тя, дори беше комплимент. Тя имаше предвид, че ти може би си по-добър човек, но просто слагаш маска. И след като не може да ти го каже тя, ти го казвам аз. Аз и ти не мисля, че можем да се разберем именно заради това, което казах. Ти си падаш по мъже с възможности, аз си падам по мъже с сърца. Ние не сме еднакви. Чакай, мъжете с възможности нямат сърца, така ли? Не, виж, смисъл, това ти сама си го афиширала, влизайки някъде. Това е образа, който ти... Значи, това ли разбрат аз? Значи едната изкара доводите с кой беше, къде беше, и аз си припомни, тръгна да намира някакви доводи, че е била с някакъв чичак някъде, кой знае къде, брато. Разбираш ли? И после тая от всичко, което чу, мъжете с пари няма ли сърца? Тя това чу накрая. Искаш да те знаят по този начин и в него няма нищо лошо. Аз те приемам такава, каквато си и очаквам ти да ме приемеш такава, каквато съм аз. Дари, когато аз дойдох тук, първото ти изречение към мен беше много се кефя на това, което беше ти в Ергена. Да, знаеш какво? Че... Ти беше готина. А тук знаеш какво си? С маска. И сама каза, аз съм студена и не мисля да ставам по-топла. Аз също пък съм много огнена и не мисля да ставам фалшива, просто за да се харесвам на теб. Това, че някой е студен, значи ли, че е фалшив? Ами, аз така го приемам, аз така го чувствам. В смисъл, окей, аз проста ли съм пък, като съм емоционална? В смисъл, ти можеш да ме приемаш за тъпа, за проста, да, може да не си го казала, но аз така... Не съм те нарекла с нито един епитет. Разбирам те, но аз съм от простолюдието и понякога обичам да слагам на класните дами думи в устата. Ама защо? Аз казах ли, че ти си от простолюдието и защо казвала ли съм, че... Не, Йоана, начинът по който класа. ти в момента седиш изправена над мен, някак си ми показва, че ти се, защото ми е неудобно. Схвана ми се врата цяла вечер да се въртя и затова се обърна. Аз искам да сме равностойни, затова и се изправих. Не ми харесва да ме гледаш от високо. Става. Обръща се срещу мен. И аз съм като... Как така ще ме гледаш от високо? Аз съм истинска. Не знам ти колко си. Не ми изглеждаш истинска. Сериозно ли? Това съм видяла. И знаеш какво? Аз съм някакси отворена и съм готова, ако ти се върнеш от битка и ти го пожелавам, въпреки че искам. Значи дързост и красота, репички да еде, братле. Разбираш? Даже като свърша това шоу, смятам да спирам стрима и да си пусна най-новия сезон на дързост и красота, да си го догледам. Искам Дани да си остане при мен. Аз наистина съм готова да опитаме да намерим път една към друга, защото пак казвам, наистина това, което видях в Ергена, това, което видях в TikTok, беше една готина мацка, която знае какво иска. Тук, когато те видях, че може би не си кликваме, но може и да греша. И наистина сега ми олекна, като ти го казах. Абе, ако се върнеш от елиминационна битка, спокойно, куче, спокойно. Може да затоплим отношение. Нек отколкото аз те бутнах в трапа, ама пак ако искаш мога да ти хвърля едно мъже. В момента, в който аз реших да те номинирам, беше когато ти започна да говориш. Това, че съм била с някой, който е по-голям от мен, никога не се е базирало на парите, защото този човек никога не ме е издържал финансово. Няма откъде да го знаеш, това е окей.
Така е. И не съм казвала, че аз съм нещо повече от някой друг, най-малко защото много пъти го казах, казвам го и сега. Нямам нужда да се сравнявам с никой. Знам коя съм. Абсолютно. Имам самочувствие за себе си и да кажа, че някой е по-малко от мен или някой е повече, просто няма как да стане. Не знам защо, но имам чувството, че ако сте 70 годишен, прошарен джентълмен и я поканите да се качи в колата ви и да дойде с вас и тя в началото се смее така и нали, отказва, докато не дойде валето с някакво Ферари, например, и тръгне ти отваря вратата и ти все още и кажеш, сигурен ли си, че не искаш да се качиш, елай, докато вариш пачката от джоба, с която даваш една стотачка бахшиш на валето. Мисля, че тази Йоана ли каква е точно, тя би се качила. Или не би се качила? Абсолютно. Изнервих се на дадени коментари, което е нормално, защото не ми е приятно да едно нещо, когато много се повтаря и то почва да изглежда като истина, то не е. По-скоро има и предвид, че с участие в предаване като Ергена, пък точно за този Ерген, нормално е да тръгват някакви клюки. Не е нормално аз. Виждаш ли, Виктор, ако бях за тебе, нямаше да е така. Той не и даде роза, Бедния Ерген. Това е нещо, което иска да ти кажа и ето сега мисля, че нещата между нас може да е така. Браво! Браво, момичета! Номер 1! Браво! Да, плюха се, прегърнаха се, всички им пляскаха, а те се усмихват и се кефят. Какво? Разбрахте ли? Заради това, маняци, слушайте много внимателно. Когато се прибирате и си мислите, че може да сте направили нещо, заради което жена ви или приятелката ви да не е прил на кеф, заради което да не е на кеф, просто купете едно цвети предварително. После като се приберете, подарете цветето и директно се признайте за виновен. Без значение дали сте направили нещо или абсолютно нищо не сте правили. Може нищо да не си правил, купи една роза и директно прибираш се и се признаваш за виновен, братле. Ако изкараш късмет, може да те оставят на мира. Браво! Защото не се знаеш какво ще си мисли иначе. Разплакахте ме! Това, което се случва тази вечер, аз не мога да повярвам. Наистина, писна ми. Те нямат право да се бият. Леле, почнаха скандалите, Дари не се дава на Йоана. Пък също Йоана не се дава на Дари. А останалите гледат Сеир. Останалите сме... Аз и ти в това число. Да, ама ние сме водещи и не можем да вземаме страна. Точно така. Хайде сега като големи професионалисти да се върнем към номинациите. Ама знаете ли какво е, човек? Тези двамата трябва да се дръпнат като водещи на канала, примерно и да поканят Компа като водещ. Компа да седи на стола там и да ги слуша тези всичките неща. Това искам, брате, разбираш? Ето това е нещото, което липсва. Разбираш ли? Просто, значи тия двамата пичове, първо, момчета, ако попаднете някъде на това видео или на стримаме, идвате и ми плащате, аз ще ви обясня как ще го направим добро това реалити. После, то е едно от нещата, които ще влезе, ще наемем коментатори. Коментаторите ще са Виктор и Компа. Компа няма да издържи, а Виктор просто ще му треперят ръцете постоянно, защото не е пушил след това в предните 13 секунди и вече почва да полудя и по едно време направо става и почва да заеква докато крещи. А Компа е другия тип. Компа ще стои с кръстени ръце и с кръстеното коло и така ще ги гледа на чомпи 20 минути и после ще изригниш полудей. Ето това вече ще е интересно, бате. И да видим кои ще ходят на битка. Аз знам. Той ти знаеш. Да. Но вие зрителите не знаете. Така че това е само за вас и само заради вас. Продължаваме. Видео. Това да не разбра. Трябва водещи, които да задават въпроси, да подхлъзват маняците, да го направят интересно. Окей, само да се карат отстрани, но водещите имат достъп до странична информация, може да направят скандала по-голям. Ама, че беше нейна номинация. Няма значение. И в двата случая и двете я бяхме номинирали. Просто... Не, че да я прекъснеш по начин, по който да кажеш, тя не може да се защити. Тя не е емоционална и интелигентна. Тя не може да каже това. Аз ще го кажа. Аз не се чувствам нито от нея, нито от теб. Тора мен ме заболя за нея. Според вас дават ли им пари да влязат в това реалити?
Не говорим за 25 000 лева наградата, която предлагат. Дали плащат на някой от тия хора да за да е там? Някой мисли, че е 100%, някой не, зависи кой е. Защото според мене няма лошо в целият формат от 2, 4, 6, 8, 9, 18 човека ли са, колко се от другата страна, предполагам са 9 човека. В целият формат може да платиш на 4 човека, двама да са от тая страна и двама да са от другия страна, които тия хора целта им е да всяват някакъв смут вътре, брате. Да се случват някакви неща. Също така да не са кои да са 4 човека, са някакви подбрани маняци, брат. Разбираш ли? Както обясняваш, он е пич Емил какъв беше, как в картицата едно време, докато хорил да ги би, поудял, крещял, викал, чупел, блъскал, тигани по масата и не знам си какво си гонил хората да ги търси, унес двамата отстрани му казвали, давай, продължавай, мачка и наред. И такива хора трябва да има, брат. Аз я приемам като моето си... Не, няма да плача тук. Какъв е то тия сълзливи номинации? Тя ми е като моето момиченце тук и аз съм такава. Винаги, когато някой напада мой човек, аз ще скоча да го защитя и често да ви кажа, въобще не ми пука, че съм нарушила правилата и съм ми прекъснала номинацията. Аз не мисля, че в нейните очи излезе така, че тя не може да се защити. Да. Според мен водещите, аз ако бях тук от водещите или там по-скоро аз ще съм гласа в сянка, ще кажа на това тук така на слушалката му, вземи им 50% от останалите 50% храна за това, че на нея не и пука, че е нарушила правилата. И шоуто започва, брат. После ще им вземем сапуните, да не могат да се къпят. Ако трябва, ще им вземем и топлата вода. Ще се къпят с сапун и без сапун с студена вода. И без шампуан, разбира се. И смисъл започва до въверката, брат. Просто... Аз също съм била на нейните години. Дали бе? Аз си мислих, че всеки от стаята е бил на нейните години, брат. Аз лично, примерно 18-те ги скипнах. Сториха ми са безинтересни. И също не съм имала достатъчно енергия, достатъчно богат речник и достатъчно богат житейски опит, за да мога да се стана срещу човек, който наистина е емоционално интелигентен. И може да се защитава. В смисъл, Йоана е момиче, което знае как да говори, знае как да въздържа емоции, а тя започва да плаче докато го прави. И аз тук, докато тя е в този формат, винаги ще защитавам и повярвайте. Чакай сега, какъв скип бе, брат? Тя драмата продава. В смисъл, вие може да си мислите, че това нещо в момента на вас не ви харесва, но то всъщност ви харесва, човек. Ти ми ще скоча на всеки един от вас в момента, в който някой тръгне да настъпва. Тази заявка от страна на Дари много ме зарадва, защото аз не смятах, че ще има някой от къщата, който ще ме Ходим са, да. Приеме. То вече на мен ми се ходи манек. Съм тук. Аз не знаех, че сте комплект от Ергена. Аз не знаех, че ти идваш от Ергена. В смисъл, аз знам, че не, защото и двамата, в случая, втората ми номинация е за тебе. Ергенино, за теб е втората ми номинация. Айде. Аз не знаех, че ти си участвал в Ергена, наистина не го... Какъв е този шеф на затвора, дето им взима маслото, бе, брат? Знаех, защото аз телевизия не гледам. А защо за Виктор? Защото вчера попита, след като разбра, че съм на 18, вчера се обърна и каза, в тия предавания няма ли възрастово ограничение? Какви са тези деца тук? Грубяни. Да не съм се вкарала сама тук, да са ме довели с кришката явно. Аз бързо ще кажа. Не се познаваме. Може да ми схванеш чувството за хумор, може да не го схванеш, но не съм го казал с лошо, беше Да, не го е казал с лошо. Ако не го беше казал с лошо, нямаше да го коментира. Ти лут ли си? Просто го каза по такъв начин, че за първо впечатление не беше много добре, честно да ти кажа. Както се видя, не съм много тактичен жени. Да кажеш, тук възрастово ограничение няма ли? Вярвам, че тези диалози, които се случват с момичетата, са малко абсурдни. Не се прекалиха. Мислиш ли? Това 3 часа да слушаме бате, кой какво си е помислил, кой какво такова. Ние нямаме 24 часа, откакто живеем заедно, те веднага почнаха да приемат всичко абсолютно емоционално, всичко много такова. Според мен минаха границите, наистина. Първата ми номинация отива за Йоана поради ситуацията, която стана сутринта с тая кърпа. То вече е нелепо, то пешкир, да.
И аз съм много крива рано сутрин и някой като почне с нещо такова, ама тая кърпа, кой ми пипа кърпата, кой се къпа с моята кърпа. И аз се натоварвам супер много от това нещо, защото тук що ставам и още аз не знам, не помня даже дали си бях отворила очите, просто бях много сънена. Така че да, втората ми е за Андон, предполагам той няма да ми се сърди, защото да. Просто защото само си подадохме хляба. Това е. Ево, че най-накрая някой ме номинира. Това е много тъпо, какво да направим? И това, което всички очаквахте, десерта. Заповядай. Кратко и ясно. За Йоанка вече на база ситуацията, тук всички тази битка на погледи, която си разменихме, вярвам, че се разбрахме. Това беше моят аргумент. Сега ще ви направя купон. Така, номинацията ми 2, защото знаех, че е много драматична първата, е за един човек, който по 2 причини номинирам. Това е Виктор. Първата е... Виктор, вече сме куплет. Да. Днес аз проведох дуел заедно с Грозденка за сърцето на Виктор и бях, меко казано, отсвирена. Пред очите ми се разиграваха много грозни сцени на изневяра и аз просто не мога да го понеса това нещо. Другото, което ме притеснява е, че гледачка преди 9 години ми е предсказала, че март, април, май аз ще съм някъде нещо като къща с много хора и там ще имаме едно момче с пъстри очи, дето ще ми промени живота. Притеснявам се, че той... Гледачка я казала преди 9 месеца, че тя ще влезе в някоя къща с много хора. Абе, Ина, преди 9 години ли? Добре, преди 9 години. Ина, ти кога ще ми гледаш на карти Таро да видим какво става? Мисъл, ще дойде ли някоя жена да почука на вратата най-накрая? Няма ли да дойде? Час като не излизам, къде да я намеря? Може да ми кажеш ти. Ако ми кажеш след 9 години ще срещне жена с пъстри очи, направо отиваме и си осиновяваме едно дете. Директно. Не ми трябва жена. Вие ще го гледате вместо мен, ще го оставам тук да стримва и така докато готвя и чистя. Няма какво да стане. Затова просто нека... Давам го. Давам го, няма да ставаме. Гласувах за Виктор, защото то беше малко като лека закачка. Забелязвам, че гледачката е била права. Забавно. Да ти каже, ти ще влезеш в нещо като къща. Са много хора. Аре. И сега какво искаш да ми кажеш? Че тая не е хорила на нито един купон, където е къща с много хора в последните 9 години, защото се е притеснявала, че се пази за този момент, в който ще срещне мъжа с пъстрите очи. Искаш да те поканем на един купон, къде е в една къща? Не, аз се пазя, гледачката ми каза. Му е да има внимание от мен и от Грозденка и по-скоро наистина на мен гледа. След като Ина ми гледа на карти, Таро, отивам в дискотеката и вече ще има ново такова. Отивам и казвам, здрасти, какъв цвят ти очите, каква е този тъплав? Просто ми кажи, ма овца. Зелени. Значи не си ти, къш от тука. А твоите какви са? Сини, къш от тука. Твоите какви са? Кистиняви. Коя е пъстри очи да си дигне ръцете? Аз. Ти не си ли травестит, бе? Да! Сваляй ръката. Вие двете. Идвайте да си говорим, защото ме предсказаха, че ще дойда на дискотека и една с пъстри очи. Пак вие сте две. Удера знаем коя е. Качка ми е предрекла такова нещо. Следователно, ако се случи нещо, аз съм турбо филмарка и сега знаете ли какво? След като няма да се филмирам повече за коалиции, време е да се филмирам за любов. А така както мога да се нафилмирам за любов, не мога да се нафилмирам за никоя коалиция. Аз имам чувството, че на 43 ръки при да умре го дават това интервю, разбираш? Да, така че не знам дали сте готови, но голямото шоу ти първа предстои. С един глас са Димана, Лина, Влади и Андон. С 2 гласа са Илян и Виктор. С по 3 гласа Грозденка и Веско. И 8 гласа за Даниела и 11 гласа за Йоана.
Йоана и Даниела, утре вие ще се изправите в дуел. Едно в едно. И една от вас ще си тръгне от къща на инфлуенсърите. Да, според мен трябва да е бой с кал. Това ще е утре, до тогава... си тръгне от това предаване толкова бързо, аз вече в предаване не се пробвам. Кой ми писна? Искам да остана, интересно ми е да остана, защото те първо ще се случват интересни неща. Не искам да си ходя все още, поне... Да, в крайна сметка, то за 3 епизода каква слава да придобиш. Още няколко дни, но пак ти казвам, каквото стане. Това ще е утре, до тогава вие може да си приготвите багажите. Биляна, ти така или иначе сега трябва да си приготвиш багажа със сигурност, защото след номинациите ще те вкараме в изолацията. Ти някакви подозрения, че отивам на място по... Чакай, какъв багаж ще си приготвя за изолатора, брат? Не е ли хвърлят вътре там с 2 филии хляб с една кофа да пика и да се рене, брат? гадно, отколкото си го представям. Или че може да не ме върнете, или че може да ме вкарате в някаква битка. Но ето тук искам да подготвя всички. Аз нямам търпение, аз даже тук агитирам от 2 дни, се ходя на фитнес да се тренира. Нямам търпение за физически игри. И мен не ме е страх дори сега да отида в изолатора, утре да трябва да играя срещу 2 момичета едновременно. Няма проблем. Каквото такова. Искам само ти кажа, брато. Аз не съм споменал никъде обида. Даже днес дойдох и ти казах точно това, което ти казах и сега. Извинявай, че... Не, беше аз не съм обида. Даже сме, ние може да намерим... Ти кажа, Евала, че се обърна да ми стиснеш ръката. Това е първото. И второто, извинявай, че повиших тон. Не беше яко. Не, и аз влязох в него, така че... Значи сега вече разбирам защо казваш иначе все едно на сила иска да бъде добър. Аз не мога да отговарям с теб, аз отговарям с себе си, съжалявам. Не всичко е наред. Защото аз лично бих му казал на този маняк, съжалявам, не се разбрахме един на друг. Да, се стиснем ръцете и това е. А точно се обяснява 3 минути. Вярвам, че може да намерим и някаква нормална комуникация, която да е по средата между моята и твоята. Абсолютно съгласен. Ма чакай малко е. Тоест, вярно ли хори да го стиска за ръката, при положение, че този си има годиник от 9 месеца, брато, и кой знае кой е правил с тази ръка, лек. Какви сте с неща, бе, да имат са пул стопла вода в тази къща, брат, ти утре си ще да си изтъркам цялата ръка, лек. Аз съм такъв, в смисъл, нали? Не може да... Съгласен съм. До лакъка ще да се изтъркам целия. Не, няма прав, смисъл, двамата сме прави за себе си. Всичко е точно, да. И ме обиди, наистина ме обиди това, че спя с мъж за пари, защото това никога не е било така и най-вероятно си наясно, че това не е било така. Да, ти си изглеждаш, че си така, примерно, гледана момиче. Честно казвам, не знам колко е редно да го казвам, но мен на визитката ми ме попитаха някога дали така съм имала нещо с този хикс човек и аз казах, не, този човек беше от ден едно, откакто аз съм излезнала от игрите с хикс момичето. Визирах теб, но не съм казвала име. Не, аз ти говоря за това, за парите конкретно. Ти да бъдеш един човек толкова... Не, ама за да бъдеш един човек толкова дълго. Няма логика, разбираш ли? При мен с малкият циганяр. Мой бивш приятел не е било така. Никога парите не са били главното, защото той не ме е издържал. И ти предполагам, че трябва да си запозната, аз това имах предвид. Няма да коментирам са. Биляна жертва живота си в къщата, за да може Памеца и Андон щом няма да коментира си обратно. А тя самата е време да отиде в изолация. Дано изолатора да е нещо различно и по-гадно от предните. Аз се чувствам, все едно имам съюзници в тази къща, ма хора, не конкуренти. Имам една молба. Ето имам едно такова предсмъртно писмо, където пише. Този къде се разпя, бе, брат? Все едно умира, брат. Искам да ме изпратиш като Big Brother. Това ми е много ми е на сърце. О, да. Биляна, имаш 1 минута. Да напуснеш изпомената и къщата ни. За неопределено време. Това е всичко, спокойна вечер. Да, чакай! Приятна вечер! Няма да ви предишно, ще се върна. Се върне. Не искам такива изпращания, защото е някакво като на ложка смет, едно нещо. Вей! Брат, то се целуна по лицето. В смисъл, тази визуатора за 3-4 дена заминава, брат.
Наистина Не се знае дали ще излезе с всичките венерически болести наведнъж. отивам на битка на заключение. Да, бе, така бе. Просто ни покажете си. Искам да си кажете, че си отива си вашия кошмар, почивате си 3 дни и се връщам. Не забравяйте. Вай, кошмара! Аре, приготвил съм ти кошмара, нямам пари за нафта. Ще ти дам 2,50 да имаш да си харчиш. Идвай, викаш, има състезания. Приготвил съм кошмара. Борите се. Чай тръгвай вече! Откъде пък са пуснаха тия субтитри, Кензев? Нямам търпение, бе, писна ми от гласа ти! Ицак, взимай си я! Взимай си тук. Ще ти пеем тук, Вали. Та се била гаджена Димов. Балкански, давай. Хайде, ще има помирение. Ще се видим на финала, Миличко. Да. Ще се видим на финала. И за тия, които се радвате. Не се радвайте, защото ще се върна. Остана се. Багажа ми, бе, момчета, изкъпете се. Не мога повярвам. Браво, бе. Това не знам, това наше багаж. Сега може да благодарите на Това е мое. Имам и куфар. Да е жива и здрава Биляна. Миличката се пожертва за нас, но както и ние се пожертвахме за тях, можехме да издържиме според мен още 1-2-3 дена, но щом тя така е решила, ще гледаме да й върнем жеста. Това ли е? Това ли е? Това е гавра вече. Тук няма къде да си изпикаеш. Яден е йок, нали? Ехо! Продукцията! Ще има ли къде да се изпикая? Има мивка. Май. Малко обаче ми е неприятно. Има Доста по-голямо е, маняк. такова паяжинки работи. Аз споменах, че имам такова фобия от паяци и не съм сигурна, че... И какво? Имаш ли фобия от чистене? Че това е без да си искат. О, не. Няма па ще се да будна. Докато не ме върнат къщата. Не, това искам да го видя. Искам да стои 4 дена будна. Искам да го видя това. Даже ако го каже, директно отивам и предлагам мисия. Ще е с имунитет. За 3 номинирания, ако стои 4 дена будна. Обаче естествено ще трябва да се подпише. Нали, че тя ме освобождава от всякакви ангажименти, ако умре по нейно лично съгласие, това цялото нещо. Сега вият хората на какво се подлагам? За памеца. Мой брат и за Андон си имат багажето. Ако ме налазят тук паяците, си тръгвам, да знаете. Закачките между тройката Виктор, Божидара и Грозденка продължават. Виктор не може или не иска да избере една от двете. Защо ли? Ти много пъти ми разби сърцето. Искаш ли свичера? То не остана сърце. Свичера, искаш ли го? Утре слагам много. Да. Аз ще те погледна какво с... Това беше номер. Браво, Благодаря ти, Вики. Виж и седят стегнати обаче. Виж какво се става. Стегнати обаче, разбираш? Той го направи случайно нарочно. Аз случайно нарочно видях. Чая се наместа само. Чакай, мата, и още седят стегнати. Мале. И сега какво ще стои така? Много хубаво тяло има, човек. Много хубаво тяло има. Може ли само пак капките да ти взема, моля те? То няма да нещо. Ще се качиш или да ти ги донеса? Аз ще кача, само да ми кажеш къде са. На леглото? Качваме се двамата. Ако ми кажеш, ще кача аз. Ма не съм сигурен. Айде, ти просто искаш да се качиш с мен. На леглото Признай си ми. го. Точно така. Ходи при Дарина. Има. Ох. Изчакай ме те. Не съм тръгнал спокойно. Тръгнал си, виждам те. Как тръгнах да лягам? Да лягаш? Да лягам. Маняка направо се беше с единия крак навънка от вратата, не си тръгнал, не чакам, нали те виждам, че си тръгнал, не бе, тръгнах да лягам. Маняка го е страх да остане насаме с жена Елек.
Или отиваш при Дарина? Пак се почва. Никаква вяра, разбираш? А? Как да съм моногамен, като постоянно живея по такова напрежение? Ти си харесваш Дарина, сега какво ти да правя? Стига ревнува. Не мога. Не можеш да спреш? Спри ме ти. Покажи ми с нещо. Айде. Нали, сега щом се навери. Как да спра да... Чакай, изчакай малко да влезе. Да бе, чакам спокойно. Как да спра да те ревнувам при положение, че... Ти си ги флиртуваш и с двете. Не чувствам никакво специално отношение от твоя страна. Как да се чувствам по-специално? Не става така! Не става. Съжалявам, просто много поддържавам на краси и почвам да се бъркам какво трябва да направя. Ме е тъпо, че аз не съм си взел моите неща. Кои неща? Играчките. Играчки ли имаш? Ходи си при Дарина. Защо бе? Не бе, то е хубаво така за разнообразие от време на време. Стига ти пък. Как може пък да си такава? Каква? Да не си отворена, да си към такива неща. Ти вече ми говориш за... Не е вярно. Ще можеш ли ти? Ти къси играч. Биби? Играч? Да бе. Не искам да си говорим, ходи си при Дарина. Защо? Ходи си при Дарина. Стига бе, как можеш да говориш така? Как? Ти си флиртуваш с Дарина. Как си флиртуваш с Дарина? Къде е Дарина? Я чакай сега. Сега трябва да отговориш на въпроса пред мен и пред Дарина, докато си пиян. Не мога. Аз съм пиян. Добре, замаян си. Къде е Дарина? Не мога да разбера. В смисъл, това, че е грижовен, означава, че ме харесва. Аз виждам, че той е грижовен и към другите момичета. Като им е студено, дава си якито. В смисъл, той може би си е такъв. Миличък. Много мило. Ела тук. Ела. Не бяга, много важна задача. Защото повече с нашите сърца ти няма да си играеш. Да си играя? Да. Седни, защото ни писна да си играеш. С кое да си играя? Ти преди малко каза, че не ме приемаш, защото имам секс играчки. Браво, Викторе! Браво, вземи стола. Ма не ме иска вече! Тя не приема моите секс играчки. Ти нямаш такива. Имам. Няма ли? Няма. Приемам го, значи. Как ти нямам, бе? Няма. Що да нямам? Госпожице! Не забравяй на кого поддържавам. Ще си избере ли една или няма? Просто той така обича да е. Аз днеска избрах и двете, явно не става. Да. Не става! Виктор никога няма си избере никоя. Дай да се откажем. Целият формат на Макс. Що си така? Ти не се отказваш? Добре, той такъв ли е, кажи? Ти не се ли отказа? Такъв ли е, Като чужда играч. Такъв е. Чакай се. Нерешителен. Чакай сега, момент само. Нека да обобщи малко ситуацията, защото аз значи маняка има две, дето му се нахвърлят. Нали така? Нищо не му пречи да пробва с едната от двете. Очевидно другата ще се ограничи. Само че ако пробва с Грозданка, другата след като са е казали, че голямата е любов може да бъде в къща пълна с хора, защото великата гадателка така е казала. Тя пак ще отиде при него. И в крайна сметка той веднага може да каже, какво да направя? Пробвах, не станаха нещата, сега идвам да пробвам с теб. В крайна сметка вие двете ми се пускате, а пък в крайна сметка нали, трябва да се опита. И сега се стига до момента в реалити, в което на някакъв мъж му се хвърлят на врата две жени. Обикновено гледаме обратната случка, как мъжа се хвърля върху някакви жени и нищо не се случва. И сега на този му се хвърлят постоянно и нищо не се случва. Така ли? Как става това фокус, човек? На коя от всичките мацки? Само на оная мацка срещу нас с черното не бих засадил. Всъщност на двете от среща не бих засадил дренки никъде лек. Даже този не бих го пипал. Дени, аз си вярвам. Дени откъде знае? Дени да не е спала с мене. Спала ли си с него? И ти ли бе, брате? Брате. И ти ли бе, сестро? Великолепната тройка ли? Да. Не, аз не се вписвам. Те си се харесват, аз им се пречкам. Защо ли се пречкам? Мога да броя само до 2. Аз, ти, завинаги. Вики, ако ти идва много хард, мога да се дръпна и да изчакам да ме извикаш за среща. Точно, ето мой се дръпни и да изчака. Както казах, тя дори вече му го каза. В този момент нападаш Грозденка, ако нещата не станат, отиваш пред другата. А ако станат,
Може пак да отидеш при другата, все пак това е реалити, нали? Ще дигаш рейтинга и всички, които знаят, че си гей, ще почнат да се чудят дали това е вярно. Аз не знам дали такова внимание получавах в Ергената, каквото получавам тук само от две момичета, така че чувствам се много добре. Алпер решава да продуцира момичетата в неговото ново шоу. Чакайте да помисля. Понеже той спи до моето легло. Да. Аз ще съм легнал. Вие легнете с двете. Къде? Ти ще си до нас. Така. Къде да легнем? До него, върху него, ако трябва. Просто го пише. Едновременно. И ти коментирай нещо. Свени, шегатки си. Браво! Дайте да го направим истински. Да легна аз и да кажа, мога ли да легна при себе. Брат, знаеш какво става маняк? Според мен те си имат мисия и оня маняк си го мисли това нещо, че те може би имат мисия. Въпреки, че всички смятат, че е гей, заради Ергена. Вики, усети ли коя дама те прегърна в момента? Да. Как усети прегръдката? Топла ли е? Да. Надигна ли си нещо с теб? Яко е. Добре, правим го. Айде, правим го, човек, айде. Няма търпение, лад. Да сложим ли пижами? Ей, да сме голички. Мръсницата. Тя иска да подкупва. Лина стана нашия водещ, аз и Грозденка. От по-рано от през деня, то беше малко на шега. Аз си казаха, дай се борим за него да играем на камък, ножица, хартия. И някак си после прерасна в сумо, в някакви предизвикателства, танци. Аз с теб не искам да комуникирам. Разбрахте ли? От камък, ножица, хартия в какво е прераснало? В сумо, брато. Според мен щеш да бъде излъчено, ако е имало такова нещо, брат. Защото ти си харесваш Дари. Човек, тия са много биполярни, обаче много ми харесват. Биполярни? Много му харесват. Много ми харесва са биполярни. Пате някаква мисия ще е това, бе. Харесваш токсични жени? Да. Вие не го ли разбрахте? Знаеш какво? Ние бяхме отвънка и сега тя ми каза много хареса, много е красив, много е такова. Алпи! Извинявай, изпуснах си. Не, хубав е какво? Наистина. Мен си харесвам русички по принцип. Наистина, симпатяга си. Аз? Нищо, че съм си мургавичка и черна. Привличат си ме белите русите с сините очи. Нещо... Това ми е като магнит. Аз от няколко... Сега, примерно 10 гаджета, които съм имала, примерно, 8 бяха бели руси с сини очи. Магнит. Не, той не обича да му се правят комплименти, така че много си грозен. За човек, който не гледа телевизия, много знаеш. Ти ми каза. Не, верно. Обаче, ако не видя как се целувате, не ме е... Добре, това ли било? Ама цулкай ме, бе. Дари! Какво? Какво гледаме? Юлия работата. Маняка я облиза, бе, лек. Дари! Не, това вече е гавра, разбираш. Не е смисъл... Не, то маняк е гей 100 про. Някакво... Не, за мен той си мисли, че не знам, продукцията нещо му прави някакъв номер, брате, че са му намазали скити или нещо такова, брато, защото там бивши ерген, нали, сега две да го свалят или нещо подобно, брат. Сигурно това ме дава през закъла. Не знам какво да ти кажа, брат. За мен това не е нормално, брате. Как ще оближи, бе, брат? Ще оближа някаква дете има шанс да има 14 кила фондиотен по лицето си, брате. Ти утли се ми изсъхни езика, брат. Това е като едно време един маняк вика, много бързах, вика и си измих, то ще да ходи на среща с една мацка и вика, много бързах, нямаше нищо друго, вика и си измих топките с Зверо и един отстрани го поглежда и му казва, как така с Веро е лек? Сега ще изсъхнат, вика. Не знаеш ли, че Верото изсуша? Маняка, брат, и облиза. Бузата и облиза, бе, маняк. Ще оближиш бузата, бе, брат. Аз като гледах какви скандали вдига, не искам. Ние с Дари си го правим двечките. Просто си се забавляваме. И аз си мисля, че той също го приема като шега. Или? Защото Влади ми каза, той май наистина те харесва.
Че не искам да знам повече, брато. Нито за мрежичката за хуйови, която искаш да ми показваш по-рано, нито как си блидал лицето на бившата си, нито как на някакъв травестит си му срал на гърдите лека. Според мен, знаеш какво ще е много яко? Той да е баща на твоите деца. Как го изтреса, обаче. Ти знаеш ли какви красиви деца ще имаме? Между другото, тъмна кожа, светли очи. Представяш ли си? Да. И тя не е материалист. Като младче. Наистина, да. Цунка е, брат. Ще не се правите деца. Айде, цунка. Айде, моля. Сигурно хора, втори ден, дайте понете реч. Не, той си харесва. Значи този каза да току-що стига да хора втори ден, дайте поне третия, по-рано една в началото на това нещо, тук някъде на това. Тази каза, че са трети или четвърти ден. Скеш ли за какво стана въпрос? Взимат неща, които са случили в по-ранен етап от шоуто, брато, и ги наслагват някъде. Защото едва ли едната си мисли, че са минали 3-4 дни, а то знае, че е втори ден, брат. В смисъл... Не, че нещо, но това не се бърка. Те са дари, той затова така. Така ли? Да, Дарина харесва. Защото е бяла и руса. Имаше ми излезе вече. Защото ти мачват. Ти бе на... Виждаш ли какъв е? Ама, защото тя е циганка и затова, нали? Расист. Ай, хафте, защо така говориш? Ама тя ми каза да го кажа. Дай ми мълчи, бе! Пиличко, харесваш ли Дарина? Въпроси. Според вас това ли е причината? Да ти разкажа. За теб не. Защото истината си е, че е хубава. Не е проста е със сигурност. Говори се извънземните. И да, бе, брат. Това с извънземните го забравихме, бе, човек. То реално погледнато... То хубаво, откачено, брат. Е тотално откачено. Говори с духове, с извънземни, комуникирала, други вселени ходила. Кажеш, че необвързан мъж? За мен не. Виж какъв отговор ми даде. Да кажем, че необвързан мъж може да хареса няколко жени. Няколко? Защо пък да не, като сте красиви тук, целият каст ни е много красив, това ни е най-красивия каст. Да. Да те отразвия малко. Не мога. Готова съм за директен дуел. Да те отразя малко с вода. 25 бона или любов, мила? Аз взимам любовта. Силен отговор е обаче. Силен отговор. Ще го цункам. Кажи му го. Деме по-леко, бе! Кажи му го, де! Деме по-леко, бе! Вики! Слушай, какво ще каже тя? Кажи му това, което ти казах. Чакай сега, нали горе ми каза, че имаш някакви играчки? Да. И аз си казах, че не ги приемам. Аз си игра с тях. Приемам ги. Мила, свърши! Свърши, милата, вече са Как били стана смен. това, бе? Какво направи, бе, магиоснико? Аз знам какво искаш. Аз знам какво искаш, бе. Вики е много... Само едно ще ви кажа. Ако реално, защото предполагам, че това е ташак, но ако реално този се носи някакви секс играчки в реалитито, брато, значи за мене летвата се дига до 99%, че е гейлик. Няма какво да се случи. Мисля, това е някакъв тип такъв да ги плаши, разбираш? Просто най-вижте имам секс играчки. Сладък. Освен ако не е докарал само белезници. Ако е докарал само белезници... Мисля си, че по-скоро и тримата си правим фън, правим си забава. Моля. Нека да видим. Да, правят си фън и забава. Грозденка, брато, ще му оближи топките. Възможности. Точно така. Според мен трябва да ги поканиш на среща и всяка едно по-отделно Ние да решихме, че аз го водя това предаване. Няма да се Не, това е... Аз съм едно ново момчето. Ти си ми продуцент. Двете момичета искам да го целунете по бузата. Ах ти мърсито. Момичето, което се справи, печели една точка. Кое, какво означава, което се справи? Как ти се да го справиш? усетиш ти. Момичето, което се справи по-страстно, по-готино, по-емоционално. Що просто не се целуват с език по 2 минути с едната и 2 минути с другата, с която си вайбни повече. Емоционално за теб. Да я награбва и да ходят горе. Аз си поставих това по-готина задача. Твоята? Почваме по-сексуално. Готови ли сте? Не, те буквално му се качиха на главата, те го взеха за ташак, брато. То вече наистина изглежда такова от смисъл. Деца вика, на сила хубост не става, брат. Той виж го как гледа, брат, той е потресен от това, което се случва, братле. И очевидно, поради някаква причина имам чувство, че някакъв комплекс ли избива. В кое по дявол е реалити? До сега се хвърлят 2 жени на врата и мъжа не е правил нищо. Винаги е обратната. Винаги.
Аз мисля, че той си мисли, че от предаването са му въртят някаква шега и това е някаква мисия, човек. Костюми да са. Брат, най-много да е помъкнал белезници. Нали ти казах какво щях да направя? Щях да пробвам с едната и щях да пробвам с другата. Да не говорим, че едната му казва, добре ли пробвай с нея, после ела при мен и се да обяснява там, че някаква врачка преди 100 години и казва, че ще влезе в къща с много хора и там щял да има един с пъстри очи. Не е сериозно, но ми хареса. Айде, давайте. 3-4. Наравне сега е Тук нещата отиват към продукция, в която... Другата видя ли къде си беше дигнала кръка през това време, бе, маняк? Краси. Наравне сега... Какво става тук, човек? Не, аз ти кажа, те са го взели за лимонка, те го гаврят, братле. Тези го гаврят, брат. Бати, аз не искам да съм на мястото на този дед го цюлат, аз искам да съм на мястото на Памеца. Вие защо си мислите, че Памеца се е изправил? Защото не е случайен. Тук нещата отиват към продукция, в която Краси би участвал. Мен последният ми филм беше една сватба, така че ако правите сватба... На 12 ден... Чакайте! Момичета! Момичета! Женски бойла. Разделете се! Разделете се! Разделете се! Разделете се! Не виждам W-та в чата. Какво става тук? Къде са W-тата, човек? Женски бойла. Къде са W-тата в чата? Разделете се! Разделете се! Разделете се! Разделете се! Стига! Ево ли работа? Това продуцент, ако може! Сенсей! Сенсей, какво да правя? Сенсей, помоги! Имаше хапане. Дарина ме захапа. Ето, гледайте. Виж. Не дай рева. Дай запца. По-добре всъщност не съм се чувствал. Друго си е две момичета така да се бият за теб. Скъпи дами, тук сме да ви кажем нещо много важно. Ергенът има много важна заявка към вас. Надявам се да изпълните тук и сега. Готова съм аз. Без абсолютно никакви емоционални сривове. Трудно. Но той има желание и вие да... Лека нож. Ерген е мой. И аз съм готова да се боря за него, така както не мисля, че нито едно момиче в истинския Ерген се бори за него. Дали? Дали? Ако според вас маняка им заяви, че първата, която прави секс в него в къщата, се получават нещата, дали някой от тия двете ще се пусне? Добър вечер. Ергенът си е легнал. тук да си легна. Охо! Вики, ти къде това си? беше финала, надяваме се да ви е хареса. Това е Ергенът от... Колко ми е гадно. Гадно ли ти е да Не, стой. Да доставя истински топла прегръдка на Ерген. Усещам го много здрав. Това доблаше ли? Аз играя мислите му. Вики, защо ръцете са ти над одялото? Дай си ръчичката. Усещам, има любов. Дали ще ме силува? Чакай да му чуя. А маняка даже не е гледа, брато. Стои в тъмното и гледа някъде напред, братле. Аре, обясни ми. Сърцето. О, не! О, не! Появява се моята изкушителка. Нека да я видим! Нека да я видим! Дени, ако не разбера, това са моите мисли. Не ми казва, че ме харесва човек. Какво е това? Остани, моля те, остани. Не искам. Не Голям искам е. да става. Усетих, че ми е голям. Не искам човек, то не ми казва, че ме харесва. Какъв е смисъл аз да... О, Не ме харесва, не ме харесва става. Какво да направя? Дай, моето момче. Тя ме зараза. Ти си. Тя ме зараза, аз съм тъжен. Тъжен, съм плача. Не ме харесва, аз какво стана сила да го... Ма тя направи одялото му вдига, човек. О, боже мой. О, не мога да повярвам. Какво е това, което видях? Има на друг мъж, защото чакам твоя. Аз точно това чаках. Тя чакаше моя. Бате, какво става тук, бе?
Аз мисля да оставам. Лека нощ, Грозданче! Къде са ми? С микрофон. Чакай, върне! Тя избяга! Със сигурност аз ще спечеля сърцето на Виктор. Няма как. Той даже забелязах още едно нещо, като легнах аз при него и той ме гушна. После станах аз, легна Дарина и той беше така, като разпадат на кръст. Не мога да облегни се. Не мога да повярвам, тя избяга. Мога ли аз да се върна? Ще погледна моя съхвартирант отляво. Много по-интересен формат е това, Вики, от този тъперген. Май той иска да легне на мен. Здравей. Аз съм гол. Помислих си, той е уникален. Това са моите мисли. Абе, краси за финал ли е там в средата седно? Той ли е последния? Оп. Айде, ела сега напряк дуел. Не, върни се. Върни се. Ела. О, тя се върна. Вики, ти надърви ли го, бе? Върна се. О, тя ме усеща, тя ме иска. О, Боже мой, той може да е бъдещият баща на детето ми. О, какво ли не бих направил да правя секс с нея? Какво ли не бих направила, за да съм до него постоянно? О, изведнъж се появи втора. Моята мечта. Няма да стане така. Къш. О! Не мога тук. Мисля да правя тройка рез. Стана ми на кокалче, брат. Моите стици са... Махай се, ма! По-тясна. Едната ергенка извърне от леглото и другата автоматично печели мястото й. Моля! Страхотно. Махай се! Без физически наказания. Едната да каже, че е по-тясна от другата. До него да си легна. Ергенът трябва да реши. Дари или Грозденка? Какво усети при първата прегръдка? Кога от двете момичета ти донесе по-топло чувство, когато те прегърна? Сериозно. Ще отговоря така, както отговарям в Ергена. Окей. Интересното беше, че всъщност усетих повече топлина при първата прегръдка, отколкото при втората. Сякаш втората искаше повече да ме задоволи плътски, отколкото душевно. Уважаеми зрители, останете след рекламите и ще разберете дали Ергенът ще изпита плътска любов или душевна с една от двете момичета. Мога да бъда изненадан и везната да се наклони в другата посока. Така че аз съм се отворил към това да бъда изненадан и така. Момичета, вече може да се разполагат където искат. Знаеш ли как може да го изненада? Он е голия дет, ще става кмет до него, брато. Като се обърне да я прегръща и отзаде няма вече никакви прегради, да го изненада в гръб. Да няма след малко. Кмете, какво правиш? Спокойно, моето момче, моите топки са за твоите. Може си лягате, утре ще ви обявим резултатите. Какво стана? Краси ли са блед? Ама има ли резултат? Да, не измама. Има резултат. Ама една от двете ли? Или двете? Утре ще разберете само резултат. Само да кажа, че една. Една е. Добре. Браво, момичета! Искам само да кажа, че тя е честно, ти я спиш тука. Ела да спим заедно. Тя спи далеч от него. Виж, тя е... От утре, мила, ще съм тук в това легло. Чакай си взема лека. Та ще разберем коя ще ни избере, мен или Дани. Те първа ще разберем. Ще видим по-късно. Всичко е ясно. Даниела и Йоана ще се борят в ожесточена битка за оцеляване. Да, Грозденка и Дари ще се борят за... И аз се боря в такава битка, върто от половин час ми се пикай. Виктор. Борбата е безмилостно жестока от всяка гледна точка. Факт и цак, факт. Толкова за днес от нас. Очакайте в следващия епизод. Там ще видите много връзки и развръзки. Не пропускайте следващия епизод. Не пропускайте и да се здобиете с билет за финала на къщата на инфлуенсърите отново в Арена София 19 октомври. Ще се видим, когато се видим. Чао! Следващият път в къщата на инфлуенсърите. You fucking kidding me?
Нищо нямаме. Ме притесня, че така като готвим по този начин няма да имаме храна. Хайде, пак са. Постая ли сме? Как? Трябва да се разпределим 2 отбора по 8 човека. Ще ги бием спокойно. Тя дори не се е оборила, само това ще вика. Аре, животно! Номинираните участници да изберат по един участник, който ще ги подкрепя по време на битката. Какво ще рече подкрепа? Това ще трябва помощник за битка. Добре ли си? Не знам, а сега ако паднеш се разплача. Смения с мъж няма да сбъркаш. Уж хора, които мислят, че са ми приятели, всъщност нито един от тях не дойде да ми каже: давай, ще се справиш. Имаш ли въпроси по правилата? Моля да се щупя нещо ей там. Да, но не дей.